Гимназия с името Раковски прославя Черноморския Бургас. Сърцата ни пътеки високосми, разсей светът ти пее с пълен глас. Сърцата ни пътеки високосми, разсей светът ти пее с пълен глас. Обръщам се към вас, скъпи осмокласници, и ви приветствам с добре дошли в нашата гимназия. Помнете, че няма по-правилен път за успех в доброто образование. Не забравяйте, че знанието е силата и чрез образованието можете да преодолеете всички предизвикателства, които ще се изправят пред вас. Бъдете упорити и не забравяйте, че постигането на вашите красиви мечти зависи от вас самите. Бъдете отговорни, дисциплинирани и любопитни към заобикалящия ви свят. А на всички останали ученици пожелавам да се учат и трудят упорито, да бъдат целеустремени, да реализират мечтите си чрез знанията и опита, който ще натрупат в училище. Знайте, че годините, прекарани в училище, са изпълнени с емоциите от нови приятели за цял живот и нестихващи мечти. Радвайте им се безусловно, но и разумно следвайте пътя, по който ви водят вашите учители, за да откривате своите таланти и цветни светове. Бъдете победители и откриватели. Прославяйте училището си и бъдете достойни за своите родители и преподаватели. Скъпи родители, на вас е отредено да бъдете до вашите деца, да им показвате стойностното и доброто около нас. Подкрепяйте ги в тяхното израстване и в преследване на техните високи цели и мечти. Вашата подкрепа и вдъхновение са от решаващо значение за успеха на вашите деца. Помогнете им да развият любовта към ученето и да израстват като отговорни и етични граждани на нашето общество. Скъпи колеги, учители, на вас пожелавам здраве, духовни сили и упоритост, за да се преборим с трудностите и предизвикателствата. Да получим заслужено удовлетворение от добре свършената работа. Нека сътрудничеството, мотивацията и отдадеността към децата бъдат водещите ни принципи. Нека събудим в себе си желанието да развиваме умовете и да градим светло бъдеще. И нека любовта и признателността на нашите ученици бъдат най-ценните дарове за труда ни. Скъпи ученици, с помощта на вашите учители и родители, вие имате реалната възможност да избирате, да изучавате, да усвоявате и да знаете, да можете всичко, което поискате. Специален поздрав отправям към нашите нови ученици. Добре дошли в нашето училище! Уверявам ви, че ръководството на училището и цялата педагогическа колегия ще направи всичко, което е по силите си, да оправдае вашето и на вашите родители доверие. Радвам се, че вече 3 години продължаваме съвместните изключително успешни паралелки с профил предприемачество. От целият педагогически колектив и учениците желаят в празник реализиране на мечтите и стремежите, удовлетвореност от постигнатите резултати. Скъпи ученици, желая ви тези 5 години да бъдат 5 години, в които вие се доказвате и сте самостоятелни, и 5 години, в които сте самостоятелни заедно с вашите родители. Уважавайте ги и не е задължително да им ги казвате, но ги обичайте. На добър час, скъпи ученици, скъпи колеги, здрава и успешна нова учебна година! Огнище на романските езици, без граници полита млелото. Приятели, амигоси, амичи, ще носим благодарност тона му. На вас дължим, учители любими, мечти, успехи, смелост, красота. Градим любов, добри, креативни, гимназия, прозорец към света. Градим любов, добри, креативни, гимназия, прозорец към света. Огнище на романските езици, без граници полита мелото.
уроци по живот, по дух и вярност. Възпитаник съм твой до сетен ден. С уроци по живот, по дух и вярност.